България и Румъния за сега остават извън Шенген. Не, че всъщност сме го и очаквали до голяма степен. Въпросът беше обсъден от лидерите на Европейския съюз на срещата им в Брюксел. Това е в крайна сметка решението, което дойде от категоричния отказ на Холандия да преразгледа позицията си и да даде съгласие за това София и Букурещ да се присъединят към пространството без граници. Като причина се посочват заключенията на годишния доклад на Европейската комисия, заключения, които вече слушаме от много дълго време, недостатъчен напредък в съдебната реформа, борбата с корупцията и организираната престъпност. Впрочем, междувременно в българското медийно пространство се появиха и хипотези и свързаните с тях спекулации, че може би корените на позицията на Холандия отиват и до Маастрихт, и до някогашното кметуване там на сегашния министър на имиграцията Херт Леерс. Защото именно той е най-големият противник на присъединяването на новите страни към Шенген. Решихме да проверим дали хората в Маастрихт са наясно с всичко това, какво знаят за тази интрига и изобщо за плановете България и Румъния да станат членове на шенгенското пространство. Видеоматериалът, който предлагаме на вниманието ви, е с автор Владислав Велев, пратеник на БНТ, който любезно го изготви за нас. Да го видим. Маастрихт е чист, подреден и уютен. През 1992 там е договорено и подписано споразумението за създаването на единната европейска валута. Повече от 10% от 120 000 жители са студенти в местния университет. Преди няколко години кмета Херт Леерс предплаща 230 000 евро на зелено за имоти край морето в България, които така и не биват построени. Той не получава парите си обратно и търси съдействие от българския посланик в Холандия. Това се разчува, а Леерс подава оставка заради злоупотреба със служебното положение. Дали това може да е причината сега, като министър на имиграцията, Леерс да не иска България да се присъедини към Шенген? Преподавателя по международни отношения в университета в Маастрихт Петър Петров припомня, че още през декември Франция и Германия изразиха загриженост за българското представяне. И имаме Холандия, Финландия, Германия, Франция, държави, които открито са заявили. Не мисля, че трябва да се прави толкова лесна връзка с един министър и една държава, защото и Румъния е намесена, защото са намесени и други западноевропейски държави. Трябва в момента ние наистина да докажем на европейците, че ние можем, работим, защото когато един ден не приемат името на България малко и да започне постоянно да се издига в очите на европейците. Колегата на Петров, Михайла Георгиева, смята, че в холандския отказ няма нищо лично. Кризата в еврозоната, ситуацията в Гърция, заплахата за нова световна криза. Мисля, че на фона на всичко това Европейският съюз реши да бъде по-предпазлив. Кевин Люкс е журналист в местната телевизия. Той познава както хората в Маастрихт, така и политиката и е сигурен, че знае причините за отказа за допускане до Шенген. Смятам, че според нашите политици България и Румъния имат да свършат още много работа. Те виждат какви са проблемите с Полша, Чехия и всички страни от Източна Европа, които влязоха в Европейския съюз. Много поляци идват да работят в Холандия и това се превръща в проблем. Мисля, че искат да избегнат точно това да се случи с Румъния и България. Не мисля, че е лично отмъщение на Леерс. Той просто имаше лошия късмет да загуби много пари в аферата с имоти край морето. Наистина не смятам, че е лично. Той е много честен човек и няма специално негативно отношение към България и Румъния. Зад мен е сградата на кметството на Маастрихт. Естествено, пожелахме среща с представител на местната власт, за да разберем какво мислят те за бившия си кмет Херт Леерс, който сега е министър на имиграцията, за България и за Шенген. Какво мислят за неуспешната имотна сделка на Леерс в България и дали българите са толкова лоши, колкото може би изглеждат. Отказаха ни среща с мотива, че това са лични работи, които те не искат да коментират. Оказва се обаче, че днес е пазарен ден и целият площад пред кметството в Маастрихт е изпълнен с хора и сергии. Нека да разберем какво мислят хората за България. Хората в България са много позитивни и приветливи. Това е впечатлението, което имам за тях. Не знам много за България. Не съм я посещавал. А какво сте чували за нея? Добри или лоши неща? Хубавата страна е от това, което съм виждал по телевизията. Но аз предпочитам да ходя на почивка или в Тайланд, или в Индонезия. Хубава страна за почивка, за ваканции. Знам малко за футбола, за Рапид Букурещ.
Знам, че това е страна, в която хората ходят на почивка, но не познавам никакви българи. Хубава или неприятна страна е? Хората казват, че престъпността е голяма. Затова не ходя на почивка там. Притеснявате ли се, че ако България влезе в Шенген, тук ще дойдат много емигранти? Да, мисля, че ще дойдат много емигранти, защото смятат, че тук ще печелят много пари. Знам, че много българи идват на Запад, за да работят и често е трудно да се отнасяш мило с тях. България и Румъния искат да влязат в Шенген, но Холандия не е съгласна с това. Подкрепяте ли това решение? Да, подкрепям го. Много холандци са принудени да работят извън страната ни заради емигрантите, затова съм съгласна с ветото. Не знам нищо за България, абсолютно нищо. А знаете ли къде е? Не. Тук ли живеете? Да. Знаете ли, че България е в Европейския съюз? Сериозно ли? Не знаех. Очевидно малко от хората в Маастрихт се замислят за България и Шенген. Още по-малко намират личен мотив за холандското несъгласие. В деня, в който екипа ни беше в Маастрихт, най-важната новина за местните медии беше влизащата в сила забрана туристи да купуват легално марихуана. Нищо чудно, че на фона на този проблем малко хора се замислят за желанията на София и Букурещ.